Бог Шелидар. Добрый вечер. Я? Кой то был? Клет? Эй, только фотографа, бе! Да. Мяк бишти, ги, кукуя матерски снимки. О, маз, дай си на кутки. Ще ги изчистим. И що му става? Има ли такова кремче от това? Как искиш? Прости, прости. Бони! Най-нови албум! Филип! Добре. Става, бе? Филип! Ти стръгна на работа. Стига става да с каротинки, бе. Дали? Да,